Знаете ли, че българските кораби от средновековието са били сила, с която всички са се съобразявали? Още през Габди the 19 век България не е само сухоземна държава. По Черно море и дори Средиземноморието плават солидни български търговски и военни кораби. Портове като Варна, Месемврия и Созопол кипят от живот, а българските моряци пренасят стоки като зърно, мед, кожи и вино до Константинопол, Венеция и Генуа. Българските кораби са здрави, с тънки корпуси и високи бордове, способни да устоят на бурите и пиратските нападения. Военноморските сили на царете Самуил и Иван Асен II защитават морските ни граници и често влизат в битки, в които българите използват огън и хитрост, за да надделеят над враговете. Търговията по море носи не само богатство, но и културен обмен, а мореплавателите ни оставят трайна следа в европейската морска история. Средновековните български кораби са символ на дързост, изобретателност и стремеж към прогрес, качества, които и днес вдъхновяват поколения българи да ценят и развиват морската си традиция.